Няма време за боледуване. За моето семейство аз избирам инхалатора B-Well Pro 110. Pro 110 е разработен в Швейцария и е одобрен от лекари. Двете маски в комплекта за деца и възрастни ще излекуват възпаленото гърло и кашлицата. А накрайникът за нос ще помогне в борбата с хремата. B-Well. Грижа за всеки.